Оха! Ето тук отзад е фабриката, където трябва да товара. Днес е събота след обед. Вчера трябваше да ме натоварят, трябваше днеска, са обещаха за утре. И то пазача ми каза, че имало магазин тук някъде. Века е тук, ще го видя след кръстовището. Ама гледам, тук има някакви автомагазини. И хубаво да си купа хляб. А, е тук могло да се спира. Аз оня ден. Ел тук минахме с Комицки. На светофара в дясно. Ама тук в тъмното на смески вали та уличка. Защото сега е заето, ама тия си руснаци сигурно си живеят тук някъде. Е там някакъв шиномонтаж, това са гуми. Какво снимаш? Ама...